Здравейте хора, вече къщата е напълно готова. Видях в коментарите на предишното видео, че бяхте написали да направим стаи в планината. Сега ще ви покажем как се получи, като и подобрихме някои неща в къщата. Сега тук сложихме хращата, стана доста по-добре. В басейнчето сложихме акселоти да си плуват. Водното дъно вече го направихме уникално направо. Направо нямам думи. На мен много ми харесва как стана. Не е като преди с камъни, сега го направихме топ. Тук сме сложили допълнителни украси. Тук сложихме шкафчета, да не е празно. Сега отиваме към етажа, който направихме в планината. Минаваме от тук, като с шорче го направихме. Тук пак виждаме аквариума. Минаваме по коридорчето. И вече сме в етажа в планината. Той е на 2 етажа. Тук имаме тераска с парк повече, място за сядане. Тук ни е дневната. А на първия етаж е релакс за зоната. Имаме градинка, да си седнеш, да си гледаш природата. Тук имаме прекрасна гледка към останалите къщи на другите хора в сървъра. И тук ни е джакузито. Сега ще ви покажа как изглежда цялата къща от високо. И това е за днес, гайс. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, пишете в коментарите. Давайте още допълнителни идеи, да може да правим повече видеа.